Здравейте, това е четвърта, последна част на предаването Документите. Аз съм авторът и водещ Антон Тодоров. Телевизията е Европа, а тези, които не могат да ни гледат, могат да ни слушат по Радио Европа, новините сега, на 105.6 за София и региона. Темата днес е 10 ноември 1989, краят на един антибългарски експеримент. Преди 29 години на тази дата беше свалено кондурджийското управление на антибългарските просъветски болшевики в България, които докараха страната до просешка тояга, и едва последните години почваме вече да се нормализираме. Страната започва да изнася по 56 милиарда на година лева продукция на силно конкурентни пазари. А какво е изнасяла преди и какво е внасяла, до сега говорих много подробно и напоително. Сега искам да покажа какво е изнасяла в една друга сфера. Но преди да покажа документите, които разобличават един от основните фейк центрове на фалшиви новини, това е самия диктатор Тодор Живков, колеги, може да пуснете седмо видео, за да видим какво казва той в последното си интервю през 97-ма, пред тогавашното предаване всяка неделя по БНТ. Седмо видео. Нищо подобно. Ние сме имали задължение временно, но ние сме си изплатили. Нямаше банка в света, която ако се обърнехме, да ни даде кредит. Молиха ни да взимаме кредити, защото те знаеха, че имаме резервни златен, ни пипнат. Само за сребро нямахме, защото много електрониката гълташе много сребро. Но злато има, златен резерв имаме. И имаме 2 милиарда вложения в други банки. Те виждаха жизненото равнище как расте в България. България хранеше две, селското стопанство хранеше две Българии. Нямаше, даже аз, когато отидох съм ходил в тия развити страни, те ме прекъснат. Аз им разказвам какво България има на среща, с какво тя разполага. И честно говорех. Те ме прекъснат. Оставете, парите нямат парите не са важни. Ние ще ви дадем кредити колкото желаете. Дайте да се разберем. Срамувам се, че има българи, които изобщо се отварят устата да говорят в полза на това недоразумение, което видяхте. На този тотално неграмотен тип, който 33 години беше на върха на държавата, на върха на тоталитарна България. Сега ще го разоблича, а пък който иска да вярва на неграмотния правещ и каскет, аз вярвам на изследванията. Едно от най-фундаменталните, препоръчвам го на всеки, не е евтино, продава се само в БН банка, История на външния държавен дълг на България през целия период 1878-1990. Това е трета част от това изследване. Тези, които нямат парички да си го купят, могат да го свалят безплатно от сайта на БН банка, ще се поровят и ще намерят в PDF формат цялото това изследване, и първа, и втора, и трета част. Неграмотният правешки диктатор говори, че банкирите нямали проблем, не му искали никакви гаранции. Ето какво пише обаче за 60-те години двамата автори, между другото за мен най-добрите нестопански историци, Мартин Иванов, който в момента е посланник в Финландия, и Даниел Вачков, който е директор на Института за исторически изследвания. Френски банкери са обезпокоени от състоянието на плащанията между България и Франция, отказват отпускане на заем. В Великобритания съвсем малки заеми от Мидланд банк, от някакви други. Изключително лоша перспектива за икономиката на България. Съветски кредити и кредити от други соцстрани също са намалени. 67-ма година, 66-та година, октомври, Живков има посещение официално в Франция, и 67-ма година Франция отказва държавен заем на България, защото няма такава практика. Между другото, предлагат банковата група Ротшилд да отпусне заем на България, и трябва да кажем, че такъв заем е отпуснат от банка Ламбърт, която е брюкселския, белгийския клон на
френската група Ротшилд и с тези пари е построен в Враца завода Химко и още няколко туристически, да ги наречем така, комплекса в северното ни Черноморско крайбрежие и до там. Започва и сглобяване на френски автомобили, които между другото са с много лошо качество, пълна дивотия и не се потвърждава от документите, че руснаците, виждаш ли, били забранили на България да произвежда Рено. Просто някои хора сядат и си смучат палците и си измислят. Втората лъжа на този кондорджията. България, селското стопанство изхранвало две Българии. Нали? Това е нелепо. Няма да се повтаря много дълго, но ще искам да го контрапунктирам по този метод, който вече ви обясних. Цели предавания съм правил за пълната разсипия на селското стопанство и то по времето на този, когато е управлявал. Но ето един доклад, който е до председателя на Министерския съвет. Това е от 85-та година, Гриша Филипов, до първия зам-председател на Министерския съвет Чудомир Александров и до секретаря на ЦК на БКП по селското стопанство Васил Цанов. Този доклад е с висша степен на автентичност. Цифрите, числата, изворите в него са тези, които според мен трябва да бъдат вземани предвид, а не празните приказки на този неграмотник. След 1978 година се очерта тенденция на значително задържане на разширеното възпроизводство на основните стада, особено на преживните животни. Само за 6 годишния период до края на 1984 година в обществения сектор кравите намаляха, сега внимание, с 12 700 броя, а овцете майки с 274 400 броя. Само за едно полугодие 1984 година. Няма го Горбачов, няма СДС, няма го Филип Димитров, няма го Костов, няма го Борисов, Цветанов. Управляват кондорджиите. През 1984 година в обществените стопанства на НАПС са отпаднали, умрели, забележете колко животни са умрели от тях, 34 596 броя говеда за една година са умрели. Това е поради лоша храна, лоши условия, лошо гледане на тия животинки. Близо 35 000 говеда. 600 000 броя овце. 565 000 броя свине и 16 милиона броя птици. Ето, дайте го този документ като апотеоз на кондурджийското управление, което за така наша радост беше свалено чрез обща съветско-американска, а както ще разберете след малко, и с малко влияние на Израел, операция по свалянето на тези болшевишки гадини. Не се притеснявам да използвам този силен израз, защото тези хора отровиха живота на цели поколения българи и продължават да го тровят. Това е като нещо, което е с отложено действие. Минали са 29 години от падането на тези, вместо да поумняват едни българи, част от нашите сънародници, те оглупяват и продължават да въртят и да каканижат глупостите за онова време. Втори документ за селското стопанство, което хранило две Българии. Не само, че не е хранило, живеехме много зле, пълен дефицит навсякъде и за да могат тия кондорджии да бъдат на власт, те изнасяха голяма част от това, което се произвеждаше в съветите. Между другото, на контрактни цени, които водеха до тотални загуби. Дали това е така? Да, така е. Технико-икономическа обосновка за създаване на съвместно научно-производствено обединение по оранжерийно-зеленчукопроизводство Международна република България и Съветския съюз. Ето го този документ от 80-те години. Създава се сдружение, което трябва да произвежда оранжерийни зеленчуци за съветите. Защо? Защото имаме подписани споразумения и, както някой би казал днес, хранихме съветите. Не само, че сме хранили две Българии, ами сме хранили и съветите. България не се хранеше, но трябва да ви кажа, че съветите наистина имаха полза и източваха и българското селско стопанство, и промишленост, и работна сила. Сега, какво пише в този супер важен документ? По съществуващи цени, към 1985 година предложената производствена програма приключва с загуба 14 милиона 33 хиляди лева. Тоест, цените, които са договорени между България и съветите, са толкова ниски, че те не могат да покрият дори себестойността, която имат тези зеленчуци, домати, краставици, пипер, чушки и такива, пътладжани. И затова на една година
Само от това производствено обединение за оранжерийни зеленчуци, ние губим по над 14 милиона, ето тук тези данни, разбити в съответната табличка. Мисля, че само по една позиция има някаква малка печалба. Да, по краставиците, които са произведени в през декември. Да, там има на плюс 22 000 лева. Всичко друго е на тотална щета, тотална загуба. Това е селското стопанство, което хранило две България. Не. Не изхранваше България и хрантутихме съветите, за да могат кондурджиите да продължават да бъдат на власт. Какво е състоянието на кооперациите? Тук съм донесъл една книга спомени за Иван Пръмов. Един друг болшевишки наглец, тъст на дясната Меглена Кунева, която днес съветва някакви хора в Европейския съюз. Аз не знам тези хора дали изобщо проучат кой ги съветва, но това да тежи на съвестта им. В тази книга, панегирик на този болшевишки тип, е написано, че по времето, когато той е бил начало на кооперациите, те са били в някакво прекрасно състояние. Фейк, 100%. Решение на бюрото на Министерския съвет от 86-та година, 23 декември, за оказване финансова помощ на селскостопанските организации за разплащане с трудовите колективи. Стопанските организации, включително кооперациите, са напълно фалирали. Тотална липса на рентабилност. Ето ви едно решение, между другото поверително, това е от поверителния архив на Министерския съвет, края на декември, 23 декември 86-та година. И какво пише в този документ? Пише, че трябва да бъдат изплатени в размер на 95 милиона лева лихви, които кооперациите и селскостопанските организации имат към Българска народна банка. Министерството на финансите 60 милиона лева трябва да им даде, от които 30 милиона за отложен заем и 30 милиона за некомпенсирани добавки. Няма да изчитам целият документ, но той е просто убийствен. Изключителна финансова помощ на селскостопанските организации за покриване на сериозния недостиг на фонд работна заплата да се предостави с решение на Държавната балансова комисия на основата на пълен анализ. Дрън-дрън. Това е кооперациите по онова време. Сега да видим в какво състояние е било българското горско промишлено предприятие, което е работило уж в съветите, уж на печалба. Финансов резултат за 73-та година. Значи това е 16 години преди падането на кондурджийския режим на Живков и компания с незавършено начално, средно и там други образования. При планова загуба от 8 милиона и 509 хиляди лева предприятието за едногодишната си дейност отчита надпланова загуба. Вижте как звучи абсурдно. Изобщо може ли да се планира загуба, но плановата загуба е била за 8 милиона и 509. Имат обаче загуба от 10 милиона 134 хиляди лева. Това е надпланова загуба. Нормалните хора на Запад търсят печалба, говорят за свръхпечалба или за по-малка печалба, но търсят един бизнес да бъде на печалба. Националното горско промишлено предприятие по това време генерира изключителна загуба. Сега тук имаме една докладна записка, която съм показал веднъж, няма да я чета цялата, но в контекста на казаното от Живков и на цялата тая компания от наглеци, като казах компания от наглеци, да не забравя да покажа един от доста арогантните, който между другото не си получи заслуженото за своята дейност в престъпната ДС, Димитър Иванов, спрякор Гестапото, Първата българска република. Ако прочетете това, което е написал в тази и не само в тази книга, вие ще видите един човек, който казва неистини и то не на едро, ами не знам как да го опиша. Той е част от най-противния, изключително настоятелен хор от сирени, които твърдят, че по време на тая република България е цъфнала и вързала. И ето какво казва. Цялата ни военна промишленост беше в апогей, в възход. Изнасили сме. Тъй като армията изкупуваше от военната промишленост само 4-5% от годишното производство, около 95% се изнасяха, за да достигнат през втората половина на 80-те години на 20 век
цифрово изражение в размер на 800-900 милиона щатски долара. Сега съответния човечец, който не разбира какво му говори този, приема тези числа и казвам, как бе 800-900 милиона на година в долари е изнасял ВПК комплекса. Как може да говорите вие така, да хулите добрия другаря Живков и кондурджийското управление? Да контрапунктираме моя любим метод с документите от секретните архиви. Колегите на Митю Гестапото, само че от 4-то икономическо управление, правят анализ 88-ма година на състоянието на най-голямата фирма Кинтекс за износ на оръжие. Какво пише там долу? Кинтекс рязко увеличила задлъжнялостта си и сега възлиза на обща стойност 598 милиона лева. Задавам най-простия въпрос, който трябва да бъде задаван. Как така Кинтекс е на загуба повече от половин милиард, а Митю Гестапото пише, че сме печелили по 800-900 милиона щатски долара от оръжейната непромишленост. Ей, бога ми, аз не разбирам. Ето как сме изнасяли. 84-85 година над 61%, над 56% от износа на оръжейната промишленост, за който този човек казва неистината, че сме изнасяли за 800-900 милиона щатски долара, тези цифри, които виждате, са били на държавен кредит. Тоест, ние не стига, че сме похарчили пари, за да произведем оръжейна продукция, ами сме плащали на арабите и на разни други, които са го купували, с наши пари, които никога не връщат. Защо? Ето това нещо го няма. Ако този човек беше написал в книгата си тези факти, щях да приема, че е обективен, но той не е обективен и като такъв не бива да бъде вземан на сериозно. Много важна книга на Боян Трайков, бив шеф на БТА. В нея, тя така се казва, който иска да прочете тая дребната фактология, съвсем съзнателно не отделя внимание на нея, преди преврата на 10 ноември, би могъл да си я купи, мисля, че издателство Труд още я предлагат. Но тук искам да ви покажа един много интересен момент, в който самия Живков разобличава социализма. Така. Няма да забравя, пише Боян Трайков, една случка от посещението на Живков в Федерална република Германия, която през 87-ма наричахме Западна Германия. Беше в провинция Долна Саксония. В тоста си, който беше дарен по време на обяда в чест на госта, дарен от Ханс Албрехт, в тоста си Живков изрази възхищение от видяното и изненадващо за всички добави. Съкън да ни ви дойде в главата идеята да правите социализъм. Ще развалите хубавата страна. Съкън, не правете социализъм, ще развалите хубавата страна. В тази прекрасна книга на Даниел Вачков и Мартин Иванов за история на външния дълг, има един много интересен така, едно интересно твърдение пак на самия Живков, който казва на Горбачов. Другаря Горбачов издигна лозунга повече социализъм, а ние издигаме лозунга в развиващите страни да има по-малко социализъм, защото ние не можем да издържаме вече. И казва, вземете Монголия. Ако не я издържаше Съветския съюз и ние как щеше да съществува? Получили ли сме един лев от там? Не сме получили и няма да получим. Вземете Куба. Отсрочваме 300 милиона и постоянно отсрочваме. Три пъти по-скъпо плащаме стоките им, които внасяме в България. Имам предвид захар от Куба. Този човек, тези неща ги е говорил на срещите, в мемуарите си, в тези негови изявления по телевизията, докато беше жив, твърдеше обратното. Наближава края на предаването, искам да пусна едно видео и кратък коментар към него. Вероятно, по-нататък ще направя цяло предаване за еврейския фактор по времето и на социализма и след това са тези, които си мислят, че става дума за конспиративни теории, нали, да се махат от... не е за тях, няма смисъл да гледат. Колеги, пуснете 8-мо последно видео, да видим какво твърди Живко в последното си интервю, пак по всяка неделя. Горанов от София. Какво мислите за книгата на академик Нико Ахиел, Тодор Живков и личната власт? Кога беше апогеят на личната ви власт и кои комунистически дейци смятахте за свои съперници? Сега гледайте, няколко души евреи, 5-6 души,
започнаха кампанията, която и сега продължава. В тия евреи водеща роля вероятно е никой. Така, според него евреите са го свалили Никой Яхиел, който бил чужд агент. Искам да покажа един документ, края на предаването е. Това е един рапорт от един оперативен работник на обществени начала от 6-то управление, отдел 3, който описва посещението в България 88-ма година на тогавашния министър на индустрията Ариел Шарон в България 88-ма и вижте какво пише в това донесение. Ариел Шарон казва, че в България в скоро време се очакват големи промени. Това е есента на 88-ма. Към края на обеда Шарон се извини и се оттегли на една маса с другаря Луканов, за да уточнят някои въпроси. Това не е конспиративна теория, това не е антисемитизъм. Те, които мислят да говорят тия глупотевини, нека да не ги правят, защото няма никакво основание. Показвам документ, който до сега не е показан в публичен оборот. Ариел Шарон казва на Андрея Луканов, след една година ще има големи промени в България, усамотяват се на една маса. Не искам да разбирате, че правя някакъв адвокатлък на Живков, показвам ви автентични документи от архива на комисията по досиетата. Израел, Щатите и Съветския съюз очевидно са страните, които взеха решение и свалиха, според мен, съвсем основателно кондорджийския режим в България, затова никакъв антисемитизъм, никакво говорене срещу Горбачов, защото дължим свободата си на тия хора и разбира се на великия президент Буш старши, който по това време беше, всъщност не по това време беше Рейган, смениха се по това 89-90 година, т.е. и на Рейган и на Буш, ние трябва да бъдем благодарни за това, че България днес е свободна страна. Край на предаването ще продължа по тая тема за еврейския фактор и тоталитарния режим. Ще разкрием неща, които дезавуират и уж без КП, която спасила евреите, неща, които не са верни. Но затова в някои от следващите предавания. Край на предаването, повторението утре в неделя от 16 часа, както всяка неделя. Следващото предаване ще бъде посветено на 100 годишнината от създаването на Съветското военно разузнаване ГРУ. На 5 ноември 18-та година е създадена една от най-зловещите служби тайни, така че очаквайте предаване на тая тема.